Опа! Всичко това ето тук. Така е, тук. За първи път проектирам и принтирам платка. И естествено съм забравил някои работи, като отвори за монтаж и да запълня остатъчното пространство с мед и разни други неща. Поне едното мога лесно да оправя. А как направих тази платка? Всъщност, хич не беше трудно. Ако използвате софтуера на GLC PCB, който се казва Easy EDA, буквално с няколко клика може да превърнете схемата си в платка. И то доста ефтино. Това ми струваше 3 лева, дори няма да го смятам. Като ми направиха 5 бройки. Аз на една тук вече съм позапоил разни работи. И сега трябва да прехвърля компонентите от тук на платката. Това вече не трябва. Сега да оправим проблема с монтирането. Тук мога да пробия и тук. Така, единият проблем е отстранен. Мисля пак да ги монтирам на така пластмаса. А връзката между тях ще става посредством този лентов кабел. Raspberry компютъра ще бъде захранен през USB порта, като ще използвам женско USB. И тук тези жици всъщност двете не трябват. А тези отиват в 5 волта на захранването. Тук тия кабелчета се оказаха доста тънки и изобщо клемите на захранването не могат да ги защипят. Затова малко ще ги подсиля. И тук също на захранването добавих клеми за минусите. Първоначално мислех всичко да излиза от един минус, обаче малко неудобно. Аре, кръстя се и паля. Тук обаче никой не свети, нещо не е наред. Така, направо не мога да повярвам какво ми се случи току-що. Загубих сигурно над 1 час да проверявам всякакви връзки, напрежения. Тук в тази платка схемата проверявах да не би да имам някаква грешка, някъде нещо да съм объркал да дава на късо. Никъде нищо не намерих. Накрая реших да пробвам с друг кабел. Се оказа, че проблема е в този шибан кабел. Тия неща някак ще ги хвана някога, но все още не съм на 100% сигурен как искам да бъдат разположени. Тук мисля, че искам да има втори етаж, затова за сега са така. И по принцип до тук трябваше да приключи епизода, но ми се струва малко кратко. Затова ще програмираме и първия сензор, който е електромера. За целта свързвам пиновете му с съответните пинове на дъното, но естествено първо спирам тока. Тук свързах плюс и минус на сензора и сигнала, който отива към пин AMP. Та сега следва програмирането. За да можем да извлечем някаква информация от този сензор, първо трябва да сме наясно как работи. Затова пишем в търсачката ACS 712 Datasheet, цъкаме първия линк. Тук е много подробно описан начин на работа на сензора. Накратко, тук в Typical Application можем да видим, че отляво 2 по 2 пиновете са свързани и през тях преминава тока, който искаме да мерим, а отдясно имаме захранване и пин V-out, който ни интересува, където напрежението варира според големината на тока, който преминава от пиновете отляво. С този сензор също можем да определяме и посоката на тока,
Как става това? При протичащи 0 ампера на Vout имаме половината на VCC, или в нашия случай захранването е 5 волта, така че при 0 ампера ще имаме 2,5 волта на Vout. Според това дали расте или намалява напрежението, се определя в каква посока преминава тока. И тук отдолу за нашия сензор, който е 30 ампера, чувствителността е 66 мВ за ампер. Това означава, че за всеки ампер, който протича през сензора, напрежението ще нараства или ще намалява с 66 мВ. Тъй като това е сравнително популярен сензор, няма да се налага да измислям кода, а мога да използвам библиотека. Така че в търсачката пиша ACS 712 Library и отивам в GitHub, където виждаме, че библиотеката всъщност има доста функции, които на нас всъщност не ни трябват. С това влизам в C++ файла, да си набера само кода, който ми е нужен. И така тук надолу, peak to peak, AC, sampling не, да, ето го, милиампер DC. Така че отиваме си в нашия проект и правя нов файл, ampmeter, в който си дефинирам функция за четене на сензора и копирам кода от библиотеката. Тук имаме функция analog read, която обаче не е стандартната. И в библиотеката виждаме, че тази функция всъщност не позволява да използваме външен Analog to Digital Converter, което на нас не трябва, затова си я сменям с нормалната Analog Read. Дефинирам константа с пинът от нашата схема, който е A0 на чипа. Замествам. И тук имаме някакви цикли, които ние няма да ползваме. Затова трия тук всички тия работи. И следващата проверка е за намаляване на шума, което е добре да го има. Затова въобще махам проверката и ще го има винаги. Малко рефакторирам. Тук ще е необходимо да се смени типа. И още малко рефакториране. И функцията придобива този вид. Midpoint е половината на стойностите, които можем да отчетем с Analog Read. При нашия чип е 512, а милиампери за стъпка е малко по-сложно, затова ще го откраднем тук от библиотеката, като разделим миливолтове на стъпка на миливолтове на ампер. Сега малко става объркващо тук, затова аз като не ми е много ясно, обичам да си варя елката и да се сравнявам. Ние имаме 5 волта, делено на 1023. Тук трябва да бъде 1024, тъй като трябва да делим на броя стъпки, а не на максималната стъпка. Но това не променя резултата особено много. Получаваме 4,89 мВ на стъпка. Делим на 0,66 волта на ампер и получаваме някакъв резултат. За да проверя истинността на тази сметка, мога да заместя с мерни единици. Като отляво имаме волт върху стъпка, а отдясно имаме волт върху ампер. Разделяме и получаваме волт върху стъпка по ампер върху волт, съкръщаваме напреженията и получаваме ампер за стъпка. Или точно това, което търсим. Умножаваме по 1000, за да получим резултата в милиампери и имаме 74 милиампера за стъпка. Тук може да сложим това 74, но аз ще оставя целият израз, за да е ясно как се е получило. Добавям си функция setup, която да дефинира pin мода. Добавяме и в main файла. И в I2C добавяме нова команда, където ще връщаме отговор на разпи. И това става чрез write метода на wire класа, където се очаква byte или byte array. Но ние тук имаме int, затова ще направя малко промени тук, за да ми е по-лесно да мога да изпратя отговор, като връщаме pointer към глобална променлива. И по този начин мога да касна return value директно към byte array. И само трябва да посоча колко байта да бъдат прочетени и компилираме. Няма грешки, чудо. И сега в main.js файла, това вече не трябва от предния път, и искам да се направя loop функция, за да може да се следи постоянно величината на тока. Изпращаме заявка към prim и тук data е от тип буфер, затова ще трябва да прочетем първите 2 байта
кодирани като Little Endian и логваме, но тук всъщност искам да бъде милиампери. И задаваме интервал от 1 секунда, в която да се изпълнява тази функция. И забравих да кача промените. Така пускам програмата. Акумулаторът е свързан в режим на 12 волта, за да мога тук, където бяха 36, да свържа 2 лампи и една LED лента. Лампите светнаха. 1,9 ампера долу-горе. И забелязвам, че сензора има около плюс-минус няколко стотин милиампера отклонение, което за нашето приложение е приемливо. Няма си играя да го подобрявам. И сега примерно изгасям само лентата. Ако успея с една ръка. И консумацията пада. Това ще е за този път. Аре!